Така, оправям се за турнето с картите на Easy и малко е рано, 10:40, но отново ще се срещам с една приятелка, така че тук да ви оставям. Готов съм. Блокирах. Тък му ми звънна, Ралица тък му ми звънна и в момента съм не знам какво правя. Така, гаса лампите. Аз още не съм си взел нещата. Така, вече съм напълно готов. Облечен с якито. Тук е подаръка отзад на рамката, съм пъхнал. Писмото е готово. Няма да ви го показвам, в смисъл просто жълти такава. Като старинна хартия и съм я обгорил по краищата. Не е нещо вау. И също така да ви питам, има ли фенове на AI песента на Kanye West, тъй като от одеве съм я слушал 5-6 пъти, буквално съм я слушал 5-6 пъти тази песен, подред я пускам, уникална е. Нищо, че е AI. Стига толкова от песента. Трябва да си взема и зарядното, тъй като до вечера сигурно ще ходя на гости на тази приятелка на село, така че ще ми трябва и зарядно. То всъщност ще се прибера пак до нас, тъй като трябва да си взема още някакви работи, така че тръгвам. Значи, тук сме вече с Ралито, в тях съм и след малко ще тръгваме към как беше, залата на турнето с картите на Easy и блокирах. Пуснаме между другото вече колекцията си с Runners, така че може да отворите да разгледате обувките. За жалост няма размер за мен, максимум до 41 са, поне това, което аз видях. Ако Easy е съгласна да ми направи едни 46 номер, много ще се радвам. Откраднах телефона. Тук сме се събрали на моето събитие. Тук сме маса номер 2 и ни е много готино. Много ми е странно все още и ако ви харесват клипчетата, които до момента съм снимал, в момента ще се виждаш само ти. И ако ви харесва това, което съм снимал до момента и искате да продължавам да качвам още такива видеа, ще се надявам и ще се радвам да ми харесвате клипа и да го последвате. Аз съм Георги от бъдещето, тук съм с това бебун. Искам да обещая на Easy, че занапред във видеята си ще се опитам да бъда много по-отпуснат и благодаря за думите и за подкрепата от нея и за съветите, които ми дават толкова много хора в тази сфера. Обещавам да бъда редовен и на Easy, че наистина ще се отпусна, тъй като бях толкова скован в клипчето, което тя реши да заснеме и да ми подаде, нали, нататък после аз да говоря. Бях толкова скован, че не казах почти нищо, тъй като имаше много неща, които имах желанието да й кажа и обещавам, че на есен, на второто турне с картите, ако имам възможността, ще дойда и обещавам да бъда отпуснат и да си поговоря както трябва и да кажа това, което имах нуждата да ти споделя. И отново ти благодаря за човека, който си, тъй като заради теб и още няколко човека реших наистина да започна да снимам тези видеа. Може да не им харесва на всеки, но това е, което на мен ми харесва, доставя ми удоволствие и процеса на заснемане и процеса на обработка.
това е от мен и ви оставям да гледате нататък клипът. Приключихме такова събитието, така че прибираме се. Беше много яко събитието, Изито е страхотна и Тръгнахме да казваме, че не очаквахме да бъде толкова готино, обаче беше много беше яко, с много готино. запознахме се, да, и всички са страхотни, така че ако ви е било страх да се запишете другия път, задължително си вземете билети и елате да се видим. И се абонирате за Жоси. Благодаря. Вече се прибирам и сега вкъщи трябва да си оправя багажа, тъй като вече не помня какво съм говорил в предишните клипчета, но трябва да ходя, ще ходя на село при приятелка и също така, нали, трябва да си приготвя багажа и да разопаковам, да видя какво ни е приготвила Изи. Като подаръчета имаше приготвено за всеки, който беше там. Та, да. И опа, светлината тук е отвратителна. Малко забравих да снимам как разопаковам, тъй като не съм разопаковал изобщо още нищо. Направо като стигнем на село, ще го отворя да видя на спокойствие, тъй като сега бързам. И отново искам да похваля Изито, тъй като събитието беше направено уникално, организацията беше страхотна и изобщо самата Изи внесе една страхотна енергия и задели, смятам, предостатъчно време за всеки, за да си поговори с всяка маса и беше наистина страхотно. Упс. Къде си, бе, Сара? Упс. Чакай! Ого! Как си, Бен? Виж, последна коса съм. Браво, браво, браво. Така. Къде да се разположа? Не знам, искам да разказвам. Добре, сега ще разказвам. Секунда, ще ми подаряват подаръка за именния ми ден предварително, само че излизаме на терасата, тъй като кучето е повърнал. Готов съм, чакам те. Мраза те. Затварям си очите. Значи, днеска, кажи коя дата сме. Днеска сме 2 май. 2 май. И той ме изнуди да му подаря подаръка. Нямах турбичка. Трябваше да е за 5 по принцип. За 5 или? Защо за 5 на 6? Uuuu. Хуйк. Много яко. Оля, много е яко. Казах ли, че аз вече имам? Да. Ма ти наскоро си я взе. Да. И взех и на тебе. Тениска на много е яка. Дърба, човек. Гърба е брутален. Аз имам такава. Много ти благодаря, Ела. Ще имаме заедно мачинг, обаче единственото, което няма да е мачинг е размера, защото нашия твич, кой е това? Елка ми ще. Надявам се да му стане. Сега ще кажем. Два пъти Хикс, два пъти хиксел. Супер. Значи, по принцип той не е толкова голям, просто тя самата тениска е по-маличка. Аз съм с еската. И много яко седи. Чакай, сега ще я меря. Сега ще демонстрирам. Да видим пак как е. Ето я. Супер е. Я да видим гърба. Дай снимай ми. Чакай. Просто се обърни. Свали надолу. Чакай. Аз ще го наместя. То с псевдоинфлуенсъри. Ръкавчета, виж какъв детайл има. Къде е? Другото ръкавчета. Много яка тениската. Стана ли, че? Много ти благодаря. И аз имам също, ме мръсна. Да. Бях при Деница и нацапах се. Принудиха ме. Трябва аз да навра котката в кутията. Чакайте да ви я покажа. Томи! Томи! Къде си? Ето го. Томи? Много си красив. Така. Томи, сега е трудната част. Трябва да го вкарам в кутията. Пада ми батерията, чакайте да ви го покажа. Томи, виждаш ли се? Ревеш ли? Уникален си, виж се. Томи, ако знаеш колко си красив, обожавам те. Значи, какво? Мислите ли, на това момче, че ли ка справяш да покажа?
Да бе, ние много си говорихме с това. Общо взимам също сега. Тук една торба съм приготвил с дрехи. И мимето ще трябва да прави модно ревю. Ще трябва да мери дрехи. И ми пада, батерията ми е на под 20% и трябва да си заредя телефона. Така че ще се включа, когато си го заредя. Сега тръгваме за село. Кралица. Взехме си за яден, само моето още е дошло. Ми бара храната, ти казах. Свинч! Така. Сади, давай така, ме. Сега ще отворим подаръка на подаръчето от Изи от турнето с картите. Малко съм го изпомачкал. Малко. Малко, да. Само малко. Малко не ме казвам. Аз трябваше да бъда на разпия. Но септември месец ще има 2. Горко калорийния дефицит. Колко много бомбони. Тя поне не са Тя са най-добрите. О, те на медицината, ментата, човек. Брутал, какво е това? от Бетър. Я. Сладичко. Протеинов бар, какво е? Не знам. Да, no sugar free. Колко It's for калории me. е? Ще си го разделим. 600 От Фюсти тефтерче, което е много сладко. Готино е. Я? Много е готино. Ай, ляке. Да, готино. Да, сладичко е такова интересничко. Готино е. От Give Come 10% отстъпка. Не бе, това е промокода на Изи. За гифкомчо е такова. Магнитен книгоразделител. Много готино. Аз... Да, яко е. Фундация Пулс за помощ и подкрепа за свят без насилие. Това е Това е интересно. много готино. Това е Много интересно. як подарък, Това е Изи. за каузата и... Изи, дали има снимаме там? Я да го видя. Свържете с нас, ако Предполагам, че вие отзад или са. ваш близък се нуждаете от помощ, не се колебайте да свържете с фундания Пулс. Заедно можем да постигнем промяна. Ето тук може да си паузирате. И ако имате нужда, това има и номера. Я да го видя това за какво е. Много е як подарък, Изи, страхотна си. Какво е за И отново искам да ти кажа, че събитието беше перфектно направено, организацията беше страхотна и за щастие и много се радвам, че успя да обърнеш внимание буквално на всеки, тъй като тя мина през всички ни, спря да се снимаме, да си говорим, мина през всяка една маса и беше наистина страхотно. В момента е 2 часа и преди малко се прибарахме да си легнем, тъй като бяхме при съседите да играем картите на Изабел, така че сега си лягаме. И утре пък. Утре не знам дали ще снимам нещо. Я му покажи, бе. Така че ако това е... Чакай. И сме идиоти. Чакай. Да, смисъл. Ако реша да снимам нещо, утре ще го включа. Ако не, това ще бъде краят на този влог. Така че моля, последвайте ме, харесайте клипчето и го споделете с приятели. И до скоро.